точки, защото има 5 асистенции и е вкарал 4. Хубаво движение без топка на Крастомир Михов, обаче, което Кикрилис видя и коша е върнат за 19 на 15. Там стрела с екипа на Спартак Плевен. Грант Сигълтън, чудесно, пък той разсече защитата именно на Юми Пик прати и на останалия само Фаил Кикрилис и Локомотив вече напред. Това е по-странно, защото Тиман Асен Николов е в топ 3 като успеваемост от далечно разстояние. Грант Сигълтън с нов кош и фаул. Рамзи събра защитата, Кикрилис към Калео Милър. Впечатляваща забивка. Много хубава атака на Локомотив. 5 секунди и половина. Юми Пик и Павлин Иванов пратиха в коша този тайм-аут, след което Кикрилис вкарва тройка с сирената и не знам дали това няма да е твърде деморализиращо за домакините. Разликата е 16 преди последните 10 минути. Желко Лукаич взе тайм-аут. Двамата му най-опитни играчи загубят. Рамзи размени подание с Кикрилис, използва заслона на Милър, но Русев бързо възстанови. Кикрилис от върха! Ринга прие тази стрелба на Йоанис Кикрилис. Тайм-аут за Желко Лукаич. Локомотив води с 9, 2 минути и половина преди края на този сблъсък.